Здравейте, приятели! Това е третата ни среща за месец юни, а юни е месецът, в който у нас се бере липовият цвят. Разбира се, това е малко условно, защото всичко зависи от атмосферните показатели през този период. И така всички знаем, че удоволствието от чаша липов чай е несравнимо. Това са установили още древните хора. Историческата справка относно липата сочи, че нейното благотворно действие е добре познато още от древността. Лечебните свойства на липата са не само установени, но и признати. Доказателство за това е, че липовият цвят е сред най-използваните за приготвяне на чай, на мехлеми в народната медицина, както и на различни козметични продукти. И така, надявам се, че успяхме да събудим интереса ви към липата. Сега да се подкрепим с хубаво фолклорно изпълнение, след което ще започне и подробния ми разказ за липата. Основната тема на този брой на фолклорна трапеза е липата. Най-напред започваме с нейната история. По-рано в предаването вече споменах, че липата е позната още от най-дълбока древност. Келтите са смятали, че дървото е свещено и затова племенният съвет се е събирал именно под липово дърво. Вярвали са, че то ще следи за правосъдието и справедливостта на решенията. Заради леко сърцевидната форма на листата, липата се свързва с богинята на любовта. Yeah.
разпространена липата, среща се най-вече в умерените части на Северното полукълбо, Азия, Европа, източната област на Северна Америка. Ето още информация за това любимо на мнозина от нас дърво. Липата има над 40 вида. Американска, кримска, едролистна, дребнолистна, сребролистна и много-много други. Някои от видовете липи са диво растящи. Липата достига височина от 20 до 40 метра. Вирее отлично на сенчести и влажни места. Цветовете на липата имат силен и изключително приятен аромат. Липата е едно от най-медоносните ароматни и полезни растения. В България липата е широко разпространена, среща се и смесените гори и хръсталаци, по каменисти склонове, в предбалканския и долния планински пояс в цялата страна. Подобно на нас, липата може да вирее дори в градска среда. Още за липата след ето това изпълнение. У нашето село жълти къщи високи, у нашето на пенджере седеше стойна мома убава, на пенджере седеше стойна мома убава. Ой, Янико, бело Янико, стойна мома убава. Ой, Янико, бело Янико, стойна мома убава. На пенджере седеше на пенджере седеше, бело везмо везеше. Ой, Янико, бело везмо везеше. Ой, Янико, бело везмо везеше. Одол иде властоя, тойна думаше. Одол иде властоя, Янико, бело Янико, тойна думаше. Ой, Янико, бело Янико, тойна думаше. Дай ми стойне везмото, ке ти дадам 100 пари. Дай ми стойне везмото, ке ти дадам 100 пари. Ой, Янико, бело Янико, ке ти дадам 100 пари. Ой, Янико, бело Янико, ке ти дадам 100 пари. Я ти не кюм 100 пари, ке ти го дадам без пари. Я ти не кюм 100 пари, ке ти го дадам без пари. Ой, Янико, бело Янико, ке ти го дадам без пари. Ой, Янико, бело Янико, ке ти го дадам без пари. Днес на престола на нашето внимание е липата и това е заради нейните почти неизброими ползи за човешкия организъм. Със сигурност знаете, че липата е много полезна, но сега ще останете удивени от чутото. Липата е сред най-често срещаните билки в България. Липовият цвят има широко приложение в медицината и парфюмерията. Използваемата част са съцветията и присъцветниците, които са събрани по време на цъфтежа. Липовият цвят притежава силно патогонно и леко дезинфекциращо действие. Освен това, липата е призната и като противоспастичен, и противовъзпалителен, и диуретичен продукт. От цветовете на липа се прави чай, който помага при възпаление на горните дихателни пътища, при висока температура и заболявания на пикочните пътища. Използва се при епилепсия, виене на свят, дори при истерия.
присипнал глас и главоболие. Липата е полезна при неврит и ревматични болки. Препоръчително е чая от липа да се пие преди лягане. В българската народна медицина липата се прилага при кожни обриви. Външно приложена се използва за бани при нервни разстройства, за гъргара при възпаление на гърлото и при зъбобол. Thank you.
Говорихме си за какво е полезна липата. Нека сега да кажем и как се приготвят лековитите отвари от нея. Една от рецептите е 2 литра вода и 100 грама липов цвят. Ако искате обаче да си направите отвара за гъргара, то запарете 20 грама липов цвят в 250 мл. Вряща вода. Към топлата отвара добавете лъжичка сода бикарбонат. Макар най-популярното приложение на липата да е във вид на чай, то трябва да знаем, че тя се използва много и в козметиката. Отварата влиза в състава на много маски за коса. Дестилирана вода от липов цвят е много ценна, защото има силно успокояващи качества. Може да се използва като тоник за лице или като добавка за кремове за много чувствителна кожа. Заради изразеното успокояващо действие, тя е ценна добавка и за нощните кремове. За да сме ви максимално полезни, скъпи телевизионни приятели, ето още една домашна рецепта за маска за лице. Намажете лицето си с отвара от липов чай, в която е добавена лъжичка пчелен мед. Оставете маската да действа около 10 минути, след това изплъкнете с хладка вода. Това помага за избистряне и успокоение на кожата. Yeah.
хубаво си поговорихме за ползите от употребата на липата, но е време да отделим минутка за нещо много важно. Отговора на въпроса как се бере липов цвят. Разбира се, вие можете да си спестите усилията по бране на липа, защото навсякъде се продават готов набран цвят. Но усещането сами да си откъснете тези цветчета с божествен аромат просто не е за изпускане. Цветовете на липата се събират, когато вече повече от половината са разцъфтели, а останалите са започнали да разцъфтяват. Цветовете се берат с ръка, като заедно с тях се откъсва и прилежащото листче. По време на брането цветовете не бива да се мачкат, защото при сушене те потъмняват и губят голяма част от полезните си качества. Набраните цветове от липа се сушат на сянка, докато цветната дръжка не стане чуплива при огъване. Ето, че не е толкова трудно и сложно. Има само няколко правила, които трябва да се спазват при събирането и сушенето на липовия цвят. Изпълните ли ги, ще си имате на разположение през цялата година хубав, собственоръчно набран липов цвят. Преди да приключим темата за липовия цвят, държа да ви предупредя и за някои вреди от него. Те се отнасят предимно за хората с сериозни алергии. Цъфтежът на липата е едно от най-неприятните изживявания за тях. Този цъфтеж предизвиква проблеми с очите и носа. Съветът на специалистите е просто да се избягват разходките на местата, на които има дървета от липа.
2-12 юли 2015 година. 7-ми Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници: изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини: едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият Европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Намираме се в третата седмица на юни и по тази причина днес ще отбележим Еньов ден. Знаете, той се чества на 24 юни. Според народа на Еньов ден започва далечното начало на зимата. Казва се, Еньо си наметнал кожуха да върви за сняг. Вярва се, че сутринта на празника, когато изгрява слънцето, трепти, играе и който види това ще бъде здрав през годината. На Еньов ден се берат билки и се вият венци. Има поверие, че точно в деня на лятното слънцестоене билките са най-лековити. Още за традициите на този ден ще чуете от ансамбъл за изворен фолклор Капанска китка от село Гецово, община Разград. Thank you.
разбирам, жета иде. Трябва да се приготвя за жета и да приведе на реколта. Днес в първата част на фолклорна трапеза си говорихме за една от най-обичаните билки по българските земи, а именно липовият цвят. Във втората част отбелязахме Еньов ден. Надявам се, че останахте доволни и от днешния брой на нашето предаване, приятели. Бъдете с нас и следващата седмица, когато смятаме да женем. За днес, довиждане!